Ej, Foga! Gdje hoćeš ti? Foga! Показа? Какво каза той? Сега ще се крим? Или пайде? Ще се крим ли тати? Айде. Ку-ку! Къде е Филип? Ку-ку! Къде е Филип? Къде е Филип? Ку-ку! Ку-ку! Къде е Филип? Ку-ку! Хайде прави ку-ку. Прави ку-ку. Айде скрий се, баб, скрий се. Скрий се долу. Скрий се. Скрий се долу, Филип. Я го пусни да повървим. Пусни го да върви. Айде при тази. Ела тук. Филип, гледай какво имам за тебе. Ела. Ела насам. Виж какво имам за тебе, тати. Ела си го вземеш. Излагай. Айде ходиш при тази. Айде, ела така. Ю. Да. Mm.